И така. За въздух. Това е един елемент, да, не? Е така. Майче, има течение, усещам, че е хладно. Майче се движи, иначе въздуха има течение, ама такъв към обратната посока за изхода. Сега вземе колкото се може по-навътре. Така. Чисто сам, що сам, защото няма с кой. Става. Има стъпки от животни. Мале пасото не е. Така. Тук за малко пак ще спрем. Натесваме за въздух. Продължаваме навътре. Еле, тук инче вода сигурно има. Е, пазото нева. Виж колко е запазен. Има тук. Че да ви снимаме ли? Снимаме. Добре. Добре. Тук пак кости. Спираме. Гледам, майче, има още въздух вътре. Така. Снимаме на едно. Тук има някакви, ето го, входа, е така да е изхода и вход, изход и вход. Така ето влезнах и откъдето ще излезме. Тук майче път без изход. Ще видим само какво има тук. Мисля, че... А, е баси, какво е това, бе? 6 вода, окей. Тук имаме... О май гад, о май гад. Тук имаме флуорит. Браво, флуорит. Добре. Хубав знак е това. О боже. Флуорит ли е, шо ли е? Добре, вода има. Шишете. Мале, свърши. Няма повече. Еле, или продължава още натам, ама не мога.
Не мога повече да влеза. Това е изход. Така да е. Фурит. Няма. Всичко изкопано. Скалата е метаморфна. Сега излизаме. И така. Всичко е норм. Тип-топ. Въздух има, вероятно и течение, може би там. Не знам, нищо е бал за мен. И че е това колко красиво. Тук, чакай да видим снимка. А, така, приехме снимка. 5-6 минутен клипче, вече стана. 6 минутно клипче, добре. Май има някакво течение тук, защо му усещам вятър? Защо му усещам вятър, значи има течение. А, това е хубаво. Ето го изхода. Или входа, откъдето влязнах. Така. За тук трябва пак да се наведа. Е, пауза, майде. Тук пак трябва патишката. Много изморително патишката. Всичко мене е запалка. А така. А така. Нещо то. Айде са. Внимателно. Внимателно да ме бе. Fucking hell.